Belisarius. Във времето на най-голямата слава на Римската империя се издига един владетел, чието име остава в историята като символ на мъдрост и справедливост. Това е Марк Аврелий, философът на трона, човекът, който съчетава силата на император с дълбоката мисъл на стоик. Отново доказа храбростта си, Максимус. Да се надяваме, че ще е за последен път. Няма вече с кого да се бием. Винаги ще има с кого да се бием. Роден през 121 година след Христа, Марк Аврелий е не само римски император, но и автор на прочутото произведение Към себе си, което вдъхновява поколения със своите философски размишления. Той е известен като последният от 5 добри императори, владетели, които управляват с мъдрост и грижа за народа. Този филм ще ви отведе в света на Марк Аврелий, императорът, който стана верен на философията си дори сред хаоса на битките и политическите интриги. Нека сега се отправим на едно приключение назад във времето, като се запознаем лично с негово императорско величество Марк Аврелий. Добре дошли в древен Рим, центъра на Италия. Италия, центъра на Средиземноморието. Намираме се в покоите на Негово Величество Марк Аврелий, император, философ и фермер. Единственото богатство, което ще запазите за винаги, е богатството, което сте раздали. Това, което не е добро за кошера, не може да бъде добро за пчелите. Когато човек види края си, той иска да знае, че животът му е имал смисъл. Как светът ще произнася името ми през бъдните години. Дали ще съм известен като философ, като войн, като тиранин, или ще бъда императорът, който върна на Рим истинската му същност. Някога имаше една мечта, наречена Рим. Човек можеше само да я прошепне. Нещо повече и тя щеше да изчезне. Толкова беше крехка. Боя се, че тази мечта няма да преживее зимата. Не е просто император, тиранин или войн, той е философ, чието идеи за дълг, добродетел и смирение надхвърлят времето му. Неговата философия, основана на стоицизма, учи на спокойствие пред незгодите и вярност към моралните принципи. Дори в най-трудните моменти той намира утеха в разума и дисциплината. Интересът към личността на Марк Аврелий расте и расте всеки нов век. Помолих няколко учители по философия от различни столични гимназии да ни обяснят и да дадат мнение за него. Добре, за Марк Аврелий, може би най-яркият пример за олицетворение на концепцията на Платон от държавата за владетеля философ или философа владетел, което ще рече, че паралелно с управлението на империята той е полагал философски труд, образно казано, пишейки неговите медитации
на български са преведени от Богдан Богданов като "Към себе си". Марк Аврелий остава в историята на философията не само като императора философ и не само като един от най-известните представители на стоическата школа. Той остава в историята на философията и като човека, който е способен на истинска философска универсалност. Мнението ми за Марк Аврелий е, че той е един доста значим философ и не само философ, историческа фигура. Той е бил император римски. Аз си го включвам активно в уроците, където мога, особено в 9-ти клас, когато говорим за стоицизма. Той е една от значимите фигури. И начинът, по който аз преценявам един философ и това, което ми харесва най-вече в някои от философите, доколко практически полезно е това, което този човек говори. Така че Марк Аврелий според мен има широка приложимост, по-скоро идеите на Марк Аврелий имат широка приложимост в почти всичко, в начина на живот, защото всъщност много от нещата в света не зависят от нас. Всъщност голяма роля, вероятно, в устояването на предизвикателствата, пред които той се е изправил, е точно тази му философска нагласа на стоиците, която той наследява от други мислители на същата школа. Впечатляващото е, че в много тежко време, и лично и за цялата империя, той поддържа единството и е един от 5 велики императора. И тази универсалност на Марк Аврелий се състои поне на 2 основни нива. На първо място това е една космическа, космологическа универсалност, при която логосът или самата разумност направлява всичко и го центрира в себе си, като действаща и като целева причина едновременно, което и освобождава самия космос и човека, защото до тогава ние знаем, че всеки дом е имал собствени богове, пенати, и всяка страна е имала собствени богове. А сега изведнъж се оказва, че божественото е едно. И то е логосът, то е божественият разум, който е не само за един човек или само за едно семейство или само за една страна, ами е за космоса, за Вселената като такава. Така че той е доста интересен като философ, доста практически много добри идеи. Има неговата книга, нали, "Към себе си". Тя също е доста интересна. Аз я препоръчвам на много ученици, ако могат да я прочитат. Тя е кратка, лесна за четене. Така че да, ние трябва да се фокусираме върху това, което ние контролираме, което е нашата реакция. И това до голяма степен ще се помогне, особено според мен на доста от учениците, защото това, което аз наблюдаваме, че много от тях имат такива проблеми да се сдържат. Нали? Това, което ми е на ума и това, което аз чувствам, това трябва да го кажа. Докато в много от ситуациите в живота това не е приложимо и не работи. Ценното на стоицизма е в такива житейски ситуации, които са непривилегировани и не на излишества и ухолства, ами на някакво лишение. И сега малко парадоксално звучи как един император е лишен. От какво е лишен? Ами лишен е от някой, към когото да се обърне. Защото ако ние сме по-надолу в иерархията, винаги може да се обърнем към нашите висшестоящи за съвет, за идея и така нататък. Но когато всички очи гледат към теб и ти си на върха на империята и всички очакват от теб да пазиш и да раздаваш справедливост, то тогава ти можеш да се обърнеш само към себе си. Специфичното за стоицизма е точно представата им за свободата. Тоест, до какво опира моята свобода, не е до промяната на външните обстоятелства. Аз тях трябва да приема пасивно, защото има съдба, има предопределеност, има логос. Вселената е нещо разумно, тя си действа по своите закони. Ние трябва да се съобразяваме с тях, да й се подчиняваме, но нашата свобода е в нашата интерпретация на случващото се. Тоест винаги можем стоически да ги понесем, като преправим нашето възприятие за събитията. И на второ място универсалността, която проистича от вселенскостта на логоса,
е и универсалност на хората. Защото ние сме способни да живеем заедно с Логоса. Ние сме способни да живеем в Логоса. И като способни да живеем в Логоса, сме способни да живеем един с друг. Затова и по-късно, когато средновековните философи се връщат към идеята за възлюби ближния си като себе си, те черпят от тази стоическа философия. Това е, че ние всички сме цивес, ние всички сме граждани на царството на самата разумност тук. И така Марк Аврелий ни среща именно с тази универсалност на две нива. Универсалността на Логоса в космоса и универсалността на Логоса за всеки един човек и за всички хора изобщо. Ще завърши с цитат, който един от любимите ми цитати е негов на Марк Аврелий, който гласи, че нещо беше от сорта на това, че не може да се сърдим, защото нищо в живота не ни принадлежи, то не е наш. Дори нашия, не това до тук е спира цитата, дори нашия живот, като се замислим, той не е наш, той ни е даден от родителите. Така че ние много често се сърдим и очакваме от други хора или някакви неща да се случат по определен начин, по който ние искаме, но много често това не е така. Но ние няма за какво да се сърдим, защото просто света работи по определен начин, който много често има резултат, който за нас не е благополучен, но ние може да се справим с това, като просто го приемем. Така че единственото, което можем да пожелаем чрез Марк Аврелий, това е Логосът да бъде навсякъде самия себе си, т.е. винаги да бъде разумност. През 161 година след Христа, когато Марк Аврелий заема трона, империята се изправя пред множество кризи, от природни бедствия до нашествия на варварски племена. Въпреки това, той управлява заедно с съимператора си Луций Вер, като показва уникален пример за съвместно управление. Child Simonides, I had a secret fear that night would come and would never end. That we would live out our lives in total darkness. It was a small fear then. Yet my lord sees that the sun always rises, and will again. So you say. Марк Аврелий е известен и със своето внимание към благосъстоянието на гражданите. Той реформира законите, за да защити бедните и уязвимите и се стреми да укрепи единството на империята си, чрез справедливост и милосърдие. Mithridate, king of Petra. Welcome, Mithridate. Welcome, Petra. Costobicus, king of the Omnia. Greetings, Costobicus, king of the Omnia. Но неговото управление не е без жертви. По време на маркоманските войни той прекарва години на бойното поле далеч от дома, водейки армиите си в суровите условия на северната граница. Въпреки болестите и умората, той не спира да пише своите философски размишления, оставяйки ни безценно наследство. Сега, ако трябва по някакъв начин да разберем философията на Марк Аврелий, можем да я сравним с една българска поговорка, а именно, или по-точно една българска приказка, която казва брой до 21. Със сигурност ще знаете какво означава това. Тоест, преди да направите каквото и да било, трябва за много малък период от време да замълчите. Всъщност, основната идея на Марк Аврелий въобще в неговата философия е начина, по който той е обяснил изкуството на живота. Защото това е смисъл на неговата философия, е да знаем къде и колко можем да проявим тишината. Това е голямо умение, което много малко хора всъщност приемат, че може да съществува. В какъв смисъл тишина? Когато ни обидят, когато ни наранат, когато по някакъв начин ни провокират,
то първото и единствено нещо, което човек трябва да направи, е да замълчи. Това от гледна точка на Марк Аврелий няма да е слабост. Напротив, това е силата на духа. Защото ако ние решим да отреагираме по начина, по който сме поставени в неудобната ситуация, то ние ще се приличаме на хората, които са ни провокирали в тази посока. Всъщност това е изкуството на мъдростта. Да знаеш наистина и да умееш да владееш тишината. Със сигурност ще има и други трактовки на теорията на Марк Аврелий, но за мен това е най-полезното. Освен това, когато говорим за тишина, тук трябва да направим връзка и с търпението. Всъщност, тишината е проява на търпението. Да можеш да обмислиш спокойно нещата, да не се поддадеш на емоцията. Защото ако ти си поддадеш на емоцията, ти де-факто си загубил. Така че силата на духа не е в това да бъдем резки, в това да бъдем категорични, в това да не признаваме мнението на други, да не го уважаваме, а напротив, да можем да прогледнем неговата позиция, да можем да видим в нея, да видим какво той всъщност ни казва с това, пред което той самият ни поставя. И тогава всъщност да можем ние да отреагираме. И както казах в началото, животът е изкуство. Правилата са две. Тишина и търпение. Марк Аврелий. След множество войни, за управление с неговия син Комод, Марк Аврелий умира. Смъртта, като раждането, е тайната на природа. Това бе историята на Негово имперско величество Марк Аврелий. Човекът, който вярва, че истинската сила се крие не в меча, а в разума и добродетелта.